Здравейте, потребители на YouTube. Здравейте, хора, аз съм Кирил и в момента искам да ви покажа едно, да ви кажа едно съобщение, че може би вторник или сряда ще пусна някакво клипче на Minecraft, GTA или не знам, ще реша тогава. Искам да ви кажа само, че скоро ще кача клипче, но малко съм нервен, искам да ми ударите едно плюче и за късмет. Шегувам се, ви казайте, ви се решите. И ако харесат клипчетата, ако ви харесат клипчетата, ще правя поредици на Minecraft, няма значение, на GTA, на Vice City, San Andreas, ви кажете на кое първо да играя. Но аз въпреки това сам си избирам. Напишете в коментарите на това клипче, на какво искате да качвам клипче. И ако ви са забавни клипчетата, даже пускайте някакви вицове, че нали, първо клипче нямам за какво да говоря. Във второто, във второто ще казвам някакви вицове и искам само да ви кажа, че скоро, надявам се скоро да ми дойде компа. Да, и това между впрочем е лампа. Лампа е, не знам дали сега ще ви изпиша надявам се да ви изпиша на това. Ще се опитам да го направя, да ви изпиша на екраните, че как се казвам. Too crazy, иначе по-добре ще го видите, защото тук има някакви големи главни букви, че направо ви казвам. Но все така, пишете в коментарите някакви готини вицове, те сигурно всички ще са готини, ама ако събера, все така няма съберам лайкчета, просто лайквайте и ще се видим, когато ми дойде компа. Лайквайте, посетете там профилчета на останалите готини хора и така нататък. И хората, готините там, дето правят готини клипчета. Харесвайте и айде, чао!